Хора, днес ще кача едно ново видео и в него общо взето ще покажа как да си родните с телефона по супер лесен начин, без компютъри и всякакви такива. Просто си сваля приложението Kingroad, за което ще има линк в описанието от официалния сайт. Ако искате, сега мога да ви покажа всъщност какво можете да правите с него, тъй като то не е само за род. И то е малко повече от другите. Да, ако не знаете просто какво да направите, ето тук, където пише Optimize Now, трябва да има бутон Root Now и директно го натискате. Няма да се тревожите по-точно, ако ви се рестартира телефона. Това е съвсем нормално при ротването, тъй като така правите все пак системна актуализация един вид, тъй като като цяло род означава да използвате телефона си на максимален капацитет. В самото приложение има за Root Authorization, който като цяло той не ви изписва кога си свалят приложение веднага да го алоу или деник. Като цяло ви трябва да отидете в приложението и да дойдете тук и вие директно да си изберете, тъй като има много бъгове. Следващото приложение е Uninstall Tool, който е вграден в самото приложение, както всички други. Докато ми зареди, така. В него вие можете да триете системни приложения, което аз не ви го препоръчвам, защото може да изтриете нещо, което е по-важно, като да кажем някой да си изтрие камерата и след това става лошо. Това са си вашите приложения, които не са системните и съвсем спокойно можете да си ги изтриете. Следващото приложение, което е в това, е автоматично стартиращи се приложения, които аз имам 23, което не е толкова хубаво, тъй като много от тях не ги ползвам. Например, това не използвам, това не използвам, това не използвам, това не използвам, това не използвам. И като цяло, да, вие можете да ги махате и така да си вдигате рамта на телефона, тъй като те са един вид бекграунд приложения, които ви дърпат от рамта. Това са тези, които съм изключил. Да. Следващото е Purify, който вие трябва да даунлоудвате. То е не съм на време, тъй като никога не съм го използвал. Би трябвало да запазвате батерия, когато сте под 30%. Мисля, че това е нещо, второто е нещо свързано с кипието на телефона, третото е да ви се чисти notification бара винаги автоматично. Сега да ви покажа откъде да си го свалите. Както казах, ще има линк в описанието. Един момент само. Това така заради. Сега трябва да влезнете в официалния сайт. Да, нещо стана и ми излезна нещо, което съм търсил преди това. Окей, трябва да го затворим и да напишете Kingroad. В случая съм го писал вече. Така, отворите главния сайт. Така, ако иска това мога да заради днеска. Леле, колко умря това Google. Така, започна да зарежда и след малко ви трябва... сте готово заради. Така, единственото нещо, което трябва да направите от сайта е да натиснете бутона Download Application for Android. Ако искате да си свалите и Purify, който не съм сигурен дали го има в Google Play, можете да натиснете просто този бутон. Тук, ако искате да разберете защо да си ротвате телефона, можете да прочетете това.
Да, тук вече има някакви туториали и тук как да си го свалите за Windows, ако не ви става с обикновеното приложение. Ето тук са тези, които най-лесно се ротват. И те главно са Samsung, Huawei, LG, Google. Разбрах, че наскоро Google са издали телефон Google Pixel. Не знам много за него, но да даваме напред. И последния е HTC. И тук някакви други реклами. Да. Мисля, ще вадя за клипа. Ако искате да продължавам с туториали или нещо от сорта, дайте един палец нагоре, абонирайте се и довиждане.